Изотопия. Тук са вманиачени по традициите и миналото и всичко е наопаки. Навсякъде другаде да свириш на китара ще е твой плюс. А тук, китара, управителите настръхват. Твърде модерно е, на туристите няма да им хареса. Миналата есен си купих една стара джазова кухарка с кръгъл отвор, дето ще речеш, че е точно като за Джанго Райнхард, така че да не ме вземат за рокаджия. Това малко пооправи нещата, но управителите пак не са доволни. Истината е, че ако си китарист, ако ще да си и Джо Пас, пак няма да ти дадат сигурна работа на този площад. Ти можеш ли да познаеш кой е площада и в кой град се намира? Само по това описание. Давай бързо, стреляй предположение. Не. Директно не. Сан Марко, Венеция. Чудесно. Реално място. Описано в разказа Джазмен на Нобеловия лауреат Казуо Ишигуро. Определено не свързвам Венеция с джаз. Признавам си. Обаче има цяла история за Венеция и джаза. Добре, значи предстои да науча нови неща и аз. От теб. Не, от мен не, от Казуо Ишигуро ще научиш. Но малко по-натам. Въпросът е заради това, защото искам да те питам, кои са неочакваните джазови дестинации? Сега всички естествено знаят за щатите. Може би са чули, че си тежък фен в момента на британския джаз. Аз искам да знам къде се намира шапката, от която ще изскочи следващия заек. Надявам се от Източна Европа. Да. Много се надявам. От коя държава в Източна Европа? Сега. Може би ще е странно да кажа България. Може да кажеш Сърбия и друго. Румъния има страхотни музиканти. Добре. Да се надявам да нашата географска ширина да се постави на европейската поне джаз сцена, защото заслужава. Тоест джазът би могъл да отиде към Белград. Освен към Ниш. Би могъл. Най-малкото в Белград се случват Освен към страхотни Ниш. джаз събития, което е първата стъпка. Добре. Не за друго, защото през 2014 година пред нашото първо студио питат Милчо Левиев на къде отива джазът. Искаше да чуем какъв е отговора. С удоволствие. Върви с пълна сила напред. Винаги е вървял и хора, които казват, джаза се връща. Аз им казвам, той винаги е бил тук. Вие къде бяхте? Много хубав въпрос. Вие къде бяхте? Всички сме чували за